Така, провеждаме един така разговор, едно интервю с Никола Данчев, капитан на отбора на ИПА България. Труден матч, Ники, като за начало. Да, така е, прав си. Труден матч, но в такива турнири първите матчови са трудни. После в течение на матча видяхте, намерихме себе си, направихме добри неща, които сме тренирали. Съответно вкарахме си голови с тези ситуации и така успяхме второто полувреме да го изиграем на сигурно и да победим. Виждам, че победата с 3-0 е най-малкото, с което се отърваха отбора на Балкани. Сякаш и терена не ви беше така на ниво, не беше твърд терен. Да, беше твърд терена, да, наистина. Имахме и ние малко трудности, нервност за самото начало. Припряно някак си започнахте, въпреки с това се вижда класата, че е много по-висока при вас. Да, благодаря. Така беше, но това ние се напаснахме, може би първите 7-8 минути, след първите 7-8 минути се напаснахме спрямо противник, спрямо терен и успяхме наистина да заиграем нашата игра и по този начин да вкарваме головите, за които така се потрудихме най-малко. За следващия матч с испанците така чуваме, така че са по-техничен отбор. Имаш ли някаква информация за тях? В интерес на истината нямаме никаква информация за почти от никой от отборите, но да, знаем, че те са страна, която играят техничен и бърз футбол. Ще съобразим с тяхната игра и се надявам ние да заиграем нашата и в крайна сметка да стане хубав матч и пък ние да излезем крайния победител. Благодаря ти, успех! Благодаря!